Здравейте и добре дошли в нашата кухня, където днес ще приготвим тези пухкави, мекички кремвиршки. Приготвят се изключително лесно, но ще ви е нужно време, тъй като тестото трябва да втаса. Необходимите продукти са изписани ето тук, както и под видеото. Тестото за кремвиршките приготвяме с мая, така че първата стъпка е да разтворим маята. В купичка добавяме топлото мляко, топлата вода, маята, захарта и една супена лъжица брашно. Разбъркваме добре и оставяме за 10-15 минутки, докато маята шупне. Аз ще замеся тестото в миксер, можете да използвате машина за хляб или да го замесите на ръка. В купата на миксера сипвам 500 грама от брашното, добавям едно цяло яйце и един белтък. Жълтъка си отделям в купичка и ще го използвам след това за намазване. Добавям и готовата мая. Започвам да бъркам с миксера на средно-ниска скорост. Когато маята е добре размесена с брашното, можем да добавим солта. Постепенно на тънка струя да добавим олиото. Оставям миксера да разбърка тестото приблизително 4-5 минутки, докато се получи меко, гладко и еластично. Ще познаете, че тестото е готово, когато се събере цялото на топка и стените на купата са абсолютно чисти. На допир, както вече казах, е много мекичко и много мъничко е лепкаво. Слагам го в леко намазнена стъклена купа, където ще изчакаме да удвои обема си. Покривам с стреч фолио и кърпа. Първото втасване, според температурата в стаята, отнема приблизително 40 минутки до час. Времето в случая не е определящо, а това наистина тестото да удвои своя обем. Ето го вече готово и втасало, изглежда страхотно. Винаги ми носи голямо удоволствие, когато тестото се получи перфектно. Тестото тежи малко повече от 830 грама, така че го разделяме на 10 равни части по 83 грама. Оформям тестото на малки топчета, за да е по-лесно след това разточването. Всяко топче тесто ще разточа върху леко набръснен плод. Разточваме във формата на елипса с дължина приблизително 30 см, а ширината е колкото на кремвирш. Разрязвам тестото на лентички с ширина приблизително 1 см, които започват от средата на тестото, без да разрязвам до края. Поставяме кремвирша, завиваме тестото около него и така оформяме и 10-те кремвиршки. Подреждаме кремвиршките в тавата, в която ще печем и оставяме да втасат втори път приблизително 15-20 минутки. За да получат красив загар, намазваме с жълтъка, който си отделихме в началото, заедно с една или две супени лъжици мляко. Течността за намазване си бях приготвила предварително на тайна температура, тъй като има опасност, ако се намажат с студена течност, кремвиршките да се спушат. Поръсвам всяка кремвиршка с много мъничко едра сол, след което слагам да се пекат в предварително загрята фурна, на 180 градуса Целзий или 350 градуса Фаренхайт за приблизително 15 до 20 минутки. Ето ги вече изпечени и готови. В
Получиха се просто великолепни. Имат прекрасен златист цвят, много са мекички и много пухкави. Ще се радваме да чуем вашите отзиви за рецептата, дано ви е харесала и ще ви очакваме отново в нашата кухня. Всичко добро! Чао!